Ти си дядо Цуци? Да. На колко години си? 93. Карам, дядо. 30 и коя година си? 32. Смятай. 32 година, дядо съм аз. Няма по-старо от мен. Как ти е името по нашенско? Асен. Асан демек. Многото Асан беше, сега съм Асен. Така, като моя дядо Шашка, Сашо, преди е бил Селим. Така, ама това ме знае сега, дядо Цуци. Така, колко деца имаш ти? Имам две. Старшина Сокол и момчил Мето. Така, а ти колко брати и сестри имаш? Не, те са умрели. Ама колко си имал? Трима братя? 3 сестри имам. сестри. Аз съм последния, ама аз съм останал. 4 деца сте били? 4, да. 4 деца. Добре, само да те питам едно нещо, ако знаеш. Знаеш ли отде сме дошли тук, галатенете и глуговчане? Защото не сме били винаги тук. Какво да? Отде сме дошли? Преди 200-300 години. Ами, най-преди 300 години е било само пещера Галата. Така. В пещерата има една дупка, знаеш ли? Знаме. Тук не е имало Галата. Там е било пещера. Колиби море. Колиби бе, тук що видиш баирите бе, сега колиби, овчере, по за 100, по за 200. Сега няма и куча няма. Нямате куча. Добре, преди 300 години имало ли е тук? И отде сме дошли? Мало вечно тук, само че ти каза, само в пещера. Само в пещера? Мененко маличка била. Ама са разраснали. А пък Глогова градежица било към Галата. Така. Те са били мали. Тук нямаше път. Пътя беше само отгоре 60 и там дойде всичко. Всичко там. Добре, жив и здрав да си, ще тръгам, че ме чакат моите хора. Ще мина някой път да си поговориме. Като ме погледаш Асан от Галата... Ама Асан кой? Кой е Асан? Асен. Асен кой? Как е другото име? Алиев. Асен Алиев. Асанов Алиев се казва по старото. 32 година. 32, съм се покръсил, тук имаше съвет, ако знаеш. Така. Няма къде, те е варда с пистола. Те са напълнали 81, 2, 3. И децата не може, Сокол няма да учи. Така. Те не дават, те затварят милиционерите. Сокол беше и Брим. Сокол. Ама тук гонили ли са жените с шалваря да ги бият? Която носи шалваря, гонили ли са ги жандармерията? Да. Жандарите. Даже им ряза гащите, да имаше непознати старшини. Тук дойдат от друго място, един имаше от Калейца. Гонат хората, що назад? Не смеят да такова, гащите да има и гащите. Сега никой ги не закаща за нищо. Ама тогава е било зле. Бе, не беше така, ама искали... Абе, не са ни давали нашето си. Искали да ни кръстат. Да няма Галата. Ама що на сила? На сила? Да няма Асан Иван, да е всичко покръстено, да оголемее, България да оголемее с имената не на турци, ами на българи. Да кажат тук е България. Така остана, дядо. Добре, да знаеш. Здрав да си бъди, спирам го.